Лична килажа от около 85 кг, замисли още 15 кг чиста мишечна маса, значи то е много феноменално. Добре, наредни години... Наша желя 2015 се появи, но трябва време на 100 кг да уйдем лако чисто мишечна маса. Успели сме васкуларно да задържаме. За неделю дана е удържано първенство. Я мисля, да че душам да бъде върло запажена тон тъкучен. А де е държано? Държано първенство било до дом синдиката 2015 година тежко категорию и то, че да бъде значи на корак до мистер Олимпия и ръкогоре на